Добро утро, аз съм водещия на тяга. Ела тук, бе. Сега ще ви покажем как се работи с този генератор. Значи условието е, тия ключове изобщо ще ги забравим. Ги фърляме настрани. Друми, дай дистанционното. Така, условието е, това тук да бъде включено нагоре и да си мига. Това е дистанционното. Друми. Давай. Двукратно штракване на долния бутон. Двукратно штракване. Да. Двукратно и от втория път. И от втория път. Все пак генератора е китайски. Айде от третия за щастие. Гаси се от горния бутон. Друми, това какво е, бе? Кръжка за лесно пренасене на генератора. Скорелца е мобилен. Има степески на задните колела за фиксиране. Бутон колонка има ли? Сега, това, което е характерно, да знаете, момчета, ето тук бутончето. Болчето за заземяване задължително, защото ще се глобяваме, за да не се случва това нещо. Занулявате задължително занулително кабелче към нулата, а иначе другия вариант е просто да си запалите. Сега. Ето виждате. Сега ще пуснем едно нещо, което е 1500 вата. Така. Хубавото тук е, че имаме точна индикация колко се изразходва в момента, колко е горивото и така нататък. Това беше всичко от нас. Приятна вечер!